здравейте, почитатели на баскетбола. Включваме се на живо в столичната зала Триадица, където преди броени секунди започва и един от най-интересните двобои от 8-я кръг на българска баскетболна лига Зона Запад между съставите на Fab Five Буба в черни екипи и състава на ЦСКА. Атака сега да проследим за армейците успешна, кои започват в стартовите петици. Наставникът на армейците си гости в този двобой Христо Ценов е заложил на Димитър Генов с номер 0, 69 е Георги Шаламанов, с номер 11 Виктор Маргаритов, 12 Никола Цветанов и 33 Стоян Кайнаров. Останалите в състава на армейците са Константин Стоянов с номер 2, с номер 7 Никола Петков, 20 Виктор Аврамов, 26 Людмил Стоянов, с номер 59 Владимир Данкински и с номер 8 Макс Марангозов. Домакините от Fab Five Буба започват състав 5 Ивайло Перепечаев, 7 Иван Георгиев, 8 Александър Милър, 9 Красимир Кръстев, 10 Павел Теофилов, номер 22 Камен Атанасов, 44 Спас Николов и 34 Ангел Александров, наставник Даниел Христов. Влизаме направо в движение в този двобой. Съди на срещата са Николай Гайтанджиев и Георги Бреснички, дежурен делегат на Българска федерация баскетбол Чавдар Зехиров. Докато все още играта е прекъсната, каква е ситуацията в зона запад на Българска баскетболна лига? Един нов проект, който се надявам да донесе много и да спомогне този спорт. Все по-голяма популярност, не че баскетбола го няма, но сега вече ще видите и нови отбори, нови играчи в ефира на Биоамби Спорт и ви надявам се любителите на баскетбола да останат доволни, след като видяха най-интересните двобои в зона изток. Сега предстои да наблюдавате и среща от зона запад, където са и 15 отбора и конкуренцията е убийствена. Нарушение сега под коша на домакините. В какви позиции влизат отбора на Fab Five, който може да кажем, че е наследник, правоприемник на Буба Баскет, се намира на 7-та позиция временното класиране с актив от 9 точки, 3 победи и 3 загуби. Повечето отбори са и разиграли различен брой срещи. Знаете каква е ситуацията у нас за всички спортове. Има тотално объркване на програмата, но добрата новина е, че ще продължи да има баскетбол и през следващите 3 седмици. Все пак се случаха от правителство и ще има баскетбол на ниво Българска баскетболна лига в ефира на B1B Sport TV. Fab Five срещу ЦСКА. 2-4 до момента. В черни екипи казахме, че са домакините. Fab Five Буба са на седма позиция, казахме, а ЦСКА са на 11-то място с 7 точки. Постигнати обаче едва след една победа и 5 поражения. Така че в доста по-благоприятна ситуация са. Лидер до момента е отбора на Славия и шампион с по 11 точки. Това обаче не бива да ви заблуждава, тъй като славистите са изиграли 7 мача, има 4 успеха и 3 поражения. Шампионът е с само 3 победи, но пак 5 загуби. Повече двобои просто са изиграли тези два отбора, затова са и на първите две места. Фаворитите обаче идват след тях. Това са отборите на Спортист Своге и Хебър Пазарджик с по 10 точки и 5-0. Отлична серия за двата тима, явно от основни фаворити за призовите места. Сега още една, да проследим добра атака на армейците. Чукме отново сарийски сигнал. Трябва да обърнем внимание, ще надявам се, ще ги видим в нашия ефир и Спортис и Хебър. На състава на НСИ на пето място са също с 10 точки, 4 успеха, 2 поражения. Следвано от Локомотив София с 9 точки, 4 победи и само една загуба. Седмо място казахме Fab Five Буба. На 8 място е Правец също с 9 точки, 3 от 3 победи и загуби. Деветия състава на Микс. Това са всички столични отбори. Надявам се Хебър Пазарджик се досеща вече и Спортис Своге, разбира се. На 10-то място е Локомотив 2020, който съвсем наскоро бе поет от легендата Георги Младенов. Тази информация благодарение на колегата Константин Касъров. Сега още 2 точки в актива на армейците. 8-2 за червените. Силно начало за състава на ЦСКА, който е 11-та позиция. На 12-то място е отбора на Атлетик. Също са 7 точки, но от 7 поражения. И на последните 3 места Енигма с 6 точки. Трябва обаче да предупредиш този отбор в дъното, тъй като има само 3 изиграни мача и то 3 победи. Така че внимание за Енигма Фойерверк. На 14-то място е състава на Балкан 2 с 6 точки, 1 победа и 4 поражения. И на 15-то Политехника София също 6 точки със същият актив. Някои от прекъсванията, когато вземат треньорите, ще ви запозная и с представянето на двата отбора до момента. От изиграните 7 кръга, те имат по 6 срещи. Сега обаче изпълнение на наказателен удар от Спас Николов. Тежкото крило на
Фабфай Буба, който е на 23 години, 206 см, най-високия състезател в състава на черните. Реализира втория само наказателен удар. 3 на 8. Интересни имена отсъстват в състава. Много кадрови проблеми. Виждам от това, което в предварителния списък бе заявено. Даниел Христов няма да може да разчита на основния си мотор. Добре познатия на българската баскетболна общественост Ангел Пейчинов. Не знам какви са причините. Сега още един добър кош за черните. Бележи го Камен Атанасов, който е един от основните играчи на отбора. Крило, позиция 3, играе 26 годишен, 195 см, кадър на Буба Баскет. Виктор Маргаритов, определено трябва да обърнем внимание на това младо момче с номер 11. Зрителите на Биламби, надявам се, може би се сещат, ако са наблюдавали финалите преди няколко месеца в нашия ефир, на юношите старша възраст. Виктор Маргаритов изнесе буквално на гърба си представянето на армейците, макар че останаха те извън топ 4. Обележеше минимум по 25-30 точки. Надявам се и тук в зона Запад да бъде топ реализатор на червените. С номер 11 Виктор Маргаритов, юношеския национал, плеймейкър на тима на 18 години, 187 см. Сега обаче на линията за изпълнение на наказателни удари с номер 59 е друг млад талант Владимир Накински, само на 16 години и вече близо 2 метра. Също голям талант от школата на червените. Изпълнява той при резултат 8 на 5 за ЦСКА. Пропуска обаче първият наказателен удар. Да видим при втория дали ще успее да се реализира. Само на 16 години е това момче. Голямо бъдеще. Втория също не успя, но надявам се, това е от грешките на растежа. Атака сега на домакините. Добре се справи под коша и изчака правилния момент. Павел Теофилов, две точки за него и той е на 18 години. Атакуваш гард за Файв Буба на 196 см, но със сигурност се променят доста бързо тези сантиметри. 7 на 8 вече. Започна да влиза в час отбора на домакините. Отново добра атака. И отново прекрасно попадение. Този път на Камен Атанасов. Казах ви, че крилото със сигурност ще играе основна роля. Сега Стоян Кайнаров, също млад състезател на 19 години, с 33-ти номер в червения отбор. 187 см. Трудна топка, но успя да отбележи тук. Много си връщат водачеството. Червените 10 на 9 тяхна полза. 6 минути от началото на тази среща от 8-я кръг на зона Запад, Българска баскетболна лига. Новия продукт, който ще наблюдавате на интересните срещи в ефира на BeOneB Sport TV. От сега наблюдаваме от столичната зала Триадица. Очаквайте включвания от други зали у нас. Освен зона Запад, тези, които са пропуснали битките в зона Изток, където има 8 отбора. Най-добре там върви състава на Showtime, следвам от съставите на Икономическия и Медицинския университет. Разбира се, не трябва да отписваме и състава на Светкавица Търговище, както и на Шумен, на Шабла и на Unstoppable Добрич. Има и още две зони, Център Юг с по 4 или 5 отбора. Общо 32 се борят в битките за достигане до финалната фаза. Виктор Маргаритов напомня за себе си с тази тройка 9 на 13. Съвсем малко не достигна тук на Спас Николов да засече това подаване. Доста бързо натрупаха отборни нарушения. Виждаме, че в Fab 5 са 4 вече. Сега Димитър Генов, също на 18 години, 190 см. С крилото на армейците с номер 0. Наистина странни номерации, но това е по избор на самите състезатели. Знаете каква е номерацията и в NBA. А и в Евролигата има различни варианти. Пробен си на Камен Атанасов. Без прям добре възможност за контра на армейците. Накински. Обаче са отцелени крачки. Виждам, че показват от реперския екип. Да ги повторя още веднъж. Николай Гатанджиев и Георги Бреснички.
дежурен делегат Чавдар Захиров. Народната централа. Атака за домакините сега. Павел Теофилов. Не успяха да се възползват по най-добрия начин. Грешка тук и на червените и резултата се запазва. Интересна първа част, от която има още 2 минути и половина. Опит за тройка, не само опит, а е успешен. Виждате каква стрела изстреля тук Павел Теофилов. Тройка за атакуващия гард на домакините. И резултата е 12 на 13. Сега обаче безпощадна тройка, още една в червено. На Мартин Русев, ако не се лъжа, с номер 10, тъй като Маргаритов е в доста по-предни позиции. Явно доста резултатен ще бъде този двобой. 12 на 16. Маргаритов овладя топката и сам тръгва на пробив. Затвори се обаче под коша. Тройката уточняваме, че е на Генов, тъй като все още не се е появил Мартин Русев. Накински спечели тази битка в подкошието тук. Продължава да борят с 4 точки армейците. Отново Генов. Изчака много подходящо да скочи персоналния му противник. 12 на 18 за червените. Добре започват възпитаниците на Христо Ценов. Тук в този състав е и сина на друг известен наш баскетболист Робър Гергов. Виктор Гергов, който обаче днес няма да го видим на игралното поле. Още 2 точки сега за Fab 5. Минута и 17 секунди. Прекъсване при резултат 14 на 18. Виждате млади отбори, особено състава на ЦСКА. Всичките са от, почти всички казвам, от тези, които играха в финалите на старща възраст. Сега обаче се наследите на най-интересните моменти от тази първа четвърт. Прекъсването. Една минута до края на първата част между съставите на Fab 5 и ЦСКА София. 14 на 18 за армейците. Казах вече преди 0 от 17-18. Само двама са на 19 години. Георги Шаламалов с номер 69 и Кайнаров с номер 33. Също и Николай Петков. Да. Трима, но млад и перспективен отбор, който ще търси успехи, явно може би, в следващото издание, тъй като тази година целта на армейците е най-вероятно да попаднат в плейофите в първите 8 състава, да ни играят плейаут за оцеляване в А-група на Запад. Много спорно е там, има и много корава Б-група в зона Запад. От тези 15 отбора, първите 8 ще играят за призовите места от 9 до 12. Плейаута от последните 3 отбора, които останат в крайното класиране, ще хванат асансьора за вторият ешелон. Безспорно най-оспорваната е, това е група, зона Запад, 15 отбора. Повтарям още веднъж, зона Изток са 8, център Юг съответно 5 и 4 тима. Опит за тройка сега, не сполучлив. Възможно за армейците още малко да дръпнат на съперника в края на тази първа четвърт. Има достатъчно време за атака, още 12-13 секунди. Виждам, появил се вече Мартин Русев с номер 10 и той е само на 16 години. Използваха последната секунда буквално за стрелба червените, не им се получи. И сега 30 секунди до финалната серия на първата част и 24 секунди за атака на Fab 5. Павел Теофилов в момента, да видим какво ще измисли. Камен Атанасов е другия, който винаги може да се нагърби с стрелба в каквато и да е ситуация. Той към Спас Николов сега. Добре задържа. 5 секунди до края на атаката. Мисли, че трябва да погледнат вече към таблото на съперника.
буквално в последната секунда, по-скоро по принуда. Тук нарушение обаче, нарушение е извършено срещу Камен Атанасов, който бележи и е фаулиран от номер втори Константин Стоянов. И ще изпълни един наказателен удар. 16 на 18 е резултата. Ако успее, остава си толкова. 16 на 18. И в този момент прозвучава и сирената за края на първата четвърт. Така че 10 минути доста интересни в началото на този сблъсък между 5-5 Буба и ЦСКА. Кратка пауза за двата отбора. И надявам се най-интересното в този сблъсък да предстои. А ви отново ще видите най-интересното и от първите 10 минути на сблъсъка между тях. Начало на втората част на двобоя между съставите на FAB 5 и ЦСКА София при резултат 16 на 18 след 10 изиграни минути. Да видим дали има промени в двата отбора и какво са измислили двамата наставници Христо Ценов и Даниел Христов в тази пауза. За тези от вас, които по-късно са включили на живо в ефира на B1B Sport TV, армейците в традиционното червено атакуват коша на FAB 5, които са изцяло в черни екипи. Виждам, че 59-ти номер за армейците е Владимир Накински, само 16 годишен, с две е влязал Константин Стоянов, който играе и на гард и на крилото, също на 18 години, млад играч, с номер 7 Николай Петков, един от най-опитните, който е национал по стритбол, участвал е на много големи европейски форуми. Русев сега, това са младите надежди на червената школа. С 9 точки най-резултатен в първите 10 минути е Камен Атанасов, номер 22 в състава на FAB 5. А за армейците с 8 се открои Димитър Генов с нестандартния номер 0. Виждам, че Атанасов е на вашите екрани сега в момента. Той дриблира, хубав финт, добра техника на Атанасов. Отлично изведе своя съотборник, който обаче пропусна под коша. Това е Спас Николов, най-високия на терена. 206 см. Тежкото крило на черните, но пък Спас сега ще изпълни. Два наказателни удара и може да изравни резултата. Смяна в състава на армейците. Точен е при първият наказателен удар. 17 на 18. И равенство в резултата. Наистина очаква се много интересен сблъсък между тези два отбора. Казах ви в началото да не ви затрупам с много информация, но в някои следващи прекъсвания ще ви кажа и резултатите до момента, които са постигнали двата тима. Още веднъж повтарям, по 3 победи и 3 загуби имат и двата състава. Т.е. FAB 5 Буба, ЦСКА е с един успех и 5 поражения. Но виждате колко млади са играчите в червени спортни екипи, така че не трябва да бъдем много претенциозни.
бъдещето е пред тях определено. Пас през глава сега на, към Виктор Аврамов. Той реагира, но с стотни от секундата малко по-късно. Определено по-голяма вариативност има Христо Ценов. Пълна скамейка. Различни варианти, игрови схеми, докато казах ви големите проблеми в състава на Fab Five. Даниел Христов не може да разчита на Мартин Сечков, на Ангел Пейчинов, на Николай Леков. Няма го и Калоян Василев, също и Георги Наумов и Мартин Горунов, също един много важен играч за черните. Както и Кристиян Георгиев, така че от изброените само три варианта за смяна. Сега обаче една прекрасно изпълнена тройка от страна на домакините и резултата става 21 на 18. Ето виждате колко бързо се променят нещата. Изпробва тук Христо Ценов, даде шанс и на други играчи. Виждам, че и Никола Цветанов отново се появи с номер 12. Не точно изпълнение сега от зоната за 3 точки. Нова смяна в червено. Виктор Маргаритов също се е завърнал на терена. Напуска Виктор Аврамов, крилото на червените. Той е само на 18 години. Камен Атанасов сега. Надявам се, ще бъде подкрепен и от останалите свои съборници, които изгледаха обаче отблизо неговия самостоятелен пробив, който не стигна до успешен край, но топката остава в притежание на Fab Five. 15 секунди имат още те на разположение за тази атака. 2 минути от началото на втората четвърт. Домакините поведоха вече с 3 точки в резултат. Имат възможност да... Няма нарушение тук според съдиите. Тук отлично изпълнение от тройката на Павел Теофилов. 24 на 18. Силно начало за вторите 10 минути за Fab Five. Петков към Русев. И той опитва тройка. Не точно, но пък отлично позициониран бе в случая неговия съотборник Николай Петков, който завърши тази успешна атака на червените. 24 на 20. Не успя сега Спас Николов. Поднесе топката към коша, както се казва, но в последния момент съвсем малко не стигна. Тук успяха да се преборят. Спечелиха тази битка в подкошието червените и отново атакуват. 5 секунди за края. Мисля, че Виктор Маргаритов ще опита тройка тук. Крачки обаче именно на номер 11 и топка за Fab Five. Не е доволен от това отсъждане. Показва сега Христо Ценов какво точно е направил Виктор Маргаритов, но в принцип знаем, че споровите с съдиите какво се случва. Топка за домакините. 24 на 20 в тяхна полза. От изиграните 6 мача до момента, средната резултатност, която постигат играчите в черни екипи, е 77 точки, докато армейците с малко по-нисък показател, 72 средно на мач, успяват да бележат те. Малко повече и допускат. Добра защита тук, но и нарушение, мисля, че на Виктор Маргаритов е отсъдено. Точно така. Николай Петков, това нарушение. Не, на Петков е нарушението. Този път прекъсването е за домакините от Fab Five. Да видим какво ще каже сега Даниел Христов. Няма голям избор с резервни играчи, така че явно ще се опитва да дава по-често почивки на своите момчета. Се отново виждате попаденията от началото на тази втора част. В случая двата точни удара на Спас Николов с номер 44. Ще използвам тук паузата да кажа, че отбора на Fab Five започна с успех срещу Славия в първия кръг, 81 на 70. Армейците пък стартираха с загуба срещу Микс, 71 на 77. Във втория кръг Fab Five Буба отстъпи на Спортис Своге, един от фаворитите, с 61 на 86. ЦСКА пък загуби от Хебър Пазарджик с 74 на 86. В третия кръг Fab Five почива. ЦСКА загуби от НСА с 69 на 89. Четвърти кръг Буба загуби от Правец с 54 на 68. А армейците надиграха Политехника с 77 на 67. В петия кръг Fab Five Буба победи с 103 на 75 състава на Атлетик. А
армейците почиваха в шестия кръг. Five шампион. 89-70. Още една победа за черните. А Славия драматично измъкна успеха на ЦСКА в последните секунди с 80-77 и само преди няколко дни Локомотив 2020 надигра много трудно. Това 5 с 78-74. А Спортист Своге така уверително се справи с ЦСКА с 92-62. Така играчите в черни екипи, 3 успеха, 3 поражения, армейците само една победа и 5 загуби в своя актив. Сега обаче, ето тук нямаше кой да скочи. Очаквах Людмил Стоянов по-бърза реакция, но 26-20 вече за домакините в тази среща. Мисля, че и Виктор Маргаритов сме свикнали да го наблюдаваме в по-активна позиция и роля. Опитва сега да прави заслони на своите съотборници за по-добра позиция. Хубав пас на Маргаритов под коша. Людмил Стоянов не успя и добавката също не успя да се пребори там. И Никола Цветанов. Определено силно начало. Вече сме в средата на втората четвъртина. Сега малко къса се оказа тази стрелба от тройката. Тук добре се пребори Цветанов. Спорна топка успя да я спечели от Ивайло Перепечаев. Отново опит за тройка. Несполучлив. Теофилов сега също показа добър мерник от зоната за три точки. Камен Атанасов, добър финт. Нарушение срещу него от Стоян Кайнаров. Първо е то за играча с номер 33. Но пък като виждаме колко смени има Христо Ценов на разположение, така че не би трябвало да се притесняваме. Смяна в състава на домакините, напуска Теофилов, на негово място Красмир Кръстев на 22 години, плеймейкърът, юноша на Буба Баскет. А сега Камен Атанасов ще продължи наказателната си акция, този път от линията за изпълнение, бележи първия си опит и увеличава преднината на Five 27-20 след доброто начало в първата част. ЦСКА позагуби ритъма, не успех при втория. Наруши се и синхрона и след смените Христо Ценов реши да започне втората четвърт с коренно различен състав. Това си е негово решение. Иска да види в игрова установка всичките играчи, с които разполага. Те са доста на брой. 5 минути до края на това първо полувреме. Five за сега овладя инициативата, контролира, можем да кажем, и двобоя поне за този момент. Тук добре се пребориха, за да ти отскочил от таблото топка. Петков. Неточен пас сега и възможно за Перепечаев към Камен Атанасов. Върна го назад, разтегна се играча с номер 22, продължава да бележи. При 29-20, нормално е Христо Ценов отново да вземе правото си на прекъсване. Тъй като не върви играта на червените, определено. Прекъсването, да видим какви корекции сега е влезал и ще го пренесат ли в игрова установка възпитаниците на Христо Ценов. Не виждам промени. Виктор Маргаритов, титулярният плеймейкър на червените с номер 11, с 33-ти Кайнаров, 12-те Никола Цветанов.
Имам останалите, кои са. С 69-ти номер, мисля, че за първи път ще видим в игра Георги Шаламанов. Той започна на срещата, но след това седна на скамейката, се позастоя там. Ето го сега да видим. Опит на Шаламанов и не само опит, тройка за червените. 29-23 в много важен момент. Ги върне в матча. Камен Атанасов сега на крилото. Очаква подаването от Красимир Кръстев, който реши обаче да играе с Перепечаев. Неточна стрелба за крилото на домакините с номер 5. Също опитен играч на 24. Още една точка, един кош по-точно за армейците. 29-25. Бързи 5 точки в червено и вече разликата не е толкова комфортна в полза на Fab 5. Явно Атанасов отново ще се нагърби в отсъствието на Пейчинов и на още доста от титулярите. Перепечаев сега опита пробив. Неуспешен и възможност за контра тук. Маргаритов оставен сам на тройката. Реши да завърши. Неуспяно, пък добре се справи Димитър Генов. Това е 12-та точка за него. 12 има и Камен Атанасов. 7 поредни точки в червено и веднага прекъсване. Реакция на Даниел Христов, наставникът на Fab 5. Има право да ползва своя тайм-аут, за да успокои момчетата. Също млад, много надежден баскетболен кадър Даниел Христов. Мисля, че от школата на Рилски спортист. Ето тук разтягането на Атанасов. И тройката на току-що влезния Шаламанов. Двата опита на Маргаритов и добавката на Димитър Генов. 29-27 отново завърза се и втората част на този двобой. Между съставите на Fab 5 Буба и ЦСКА София, 8-ми кръг, зона Запад, Българска баскетболна лига, на живо в ефира на B1B Sport TV. Видим дали се по-успокоили малко домакините след една неприятна серия 0-7 последните 2 минути. Малко повече от 3 има до края на това първо полувреме. Виждам, че отново промяна. Нанкински с 59-ти в червено се появява. Заедно с Маргаритов, Константин Стоянов, Генов и Никола Цветанов с номер 12. Топка за домакините, където не виждам промени. Перепечаев е с 5. 9 е Кръстев. 22 Атанасов, който сега малко разсеяно игра срещу Нанкински, който нарушава правилата срещу Камен Атанасов. Второ нарушение за Нанкински. 8 също Александър Марк Мюлър. Интересен атакуваш гард за домакините. Маргаритов там, виждате каква битка, макар и падна, успя да поладе на свой съотборник. Хубав пас на Генов под коша за Цветанов. Той обаче не успя да стигне от топката. Можеха да изравнят тук резултата. Играчите в червено, но и те пропиляха своя шанс. Кръстев тръгва сам, остана му коридор, не го завърши, както се казва, като атака, но пък Камен Атанасов продължава да бележи, да наказва червените с нова тройка. 32-27 и 15 точки за Камен Атанасов. Минути 20 секунди до края на първото полувреме. Още едно нарушение. 32-27 за Fab 5 срещу ЦСКА София. Смяна в състава на ЦСКА. Напуска Димитър Генов, който е най-резултатният играч в техните редици до момента. Но пък има голям избор и
Христоценов, така че може да варира със състава. На негово място се завръща Стоян Кайнаров. Да видим сега какво ще направи от линията за изпълнение на наказателни удари Ивайло Перепечаев. Колебливо първо изпълнение, да видим при второто дали ще се коригира. Пропусна и него. Разликата остава 5 точки за FAB5. Да видим армейците дали ще могат сега отново да доближат съперника. Маргаритов този път направи един пълен обход. Отново той с топката. 5 секунди до края на атаката. Най-вероятно той ще стреля от зоната за 3 точки. Не решава да атакува сам под коша. Технично в типичния си стил. Виктор Маргаритов 2 точки за червените и 32 на 29. Не бързат сега. Минута и половина до края на полувремето. Задържа тук Красимир Кръстев и чаква към Милър. Опит на Милър за тройка и страхотно изпълнение на Александър Марк Милър. Атакуващия гард на FAB5. 35 на 29 за домакините. Тук нарушение ми се срещу Камен Атанасов. Той обаче и реализира, така че сега ще го видим и възможност да увеличи още актива на FAB5. Това е неговото първо лично нарушение. Бележи. Атака на ЦСКА под коша. Сам Кайнаров пропусна. Отново силни минути за FAB5-ова. Александър Марк Милър сега ще има възможност още да увеличи преднината на домакините. Тя става вече 10 точки, 39 на 29 за FAB5. Наистина след 7-те поредни, които отбелязаха червените, явно последва корекция в противниковия лагер и 50 секунди до края на това първо полувреме. 10 точки преднина за FAB5 срещу състава на ЦСКА. Да видим какъв ще бъде отговора в червено. Маргаритов задържа нарушение срещу него. На Красимир Кръстев. Малко са отборните нарушения, така че няма да бъде изпълнявано. Смяна напуска Нанкински. В игра се връща Цветанов с номер 12. Виждаме сега и Виктор Аврамов. Друго тежко крило. Също на 18 години. Имат още 7-8 секунди за атака. Армейците тръгна отново Маргаритов сам. Отлична техника, дрибъл, защото един от най-големите таланти в родния баскетбол. Отново сирийски сигнал, 35 секунди до края на тази втора част и на първото полувреме и 14 за атака на ЦСКА. Със сигурност ще се опитат поне да стопят малко пасива си на при да излядат в почивка. Цветанов задържа и чаква сега да Константин Стоянов да поеме топката и мисля, че отново Маргаритов ще се нагърби, тъй като остават само 2 секунди. Опит за стрелба от зоната за 3 точки е несполучлив. Явно ще изчакат сега пък цялото си време за атака. Колкото е то, толкова и до края на полувремето. Не бърза сега Милър. Задържа.
Въпросът е дали има идея как ще завърши атаката. Най-вероятно сам. Не, подаде в последния момент и добре, че подаде. Поздравява сега поздравление от своите съборници, най-вече от играча с номер 7, Иван Георгиев, който има възможност да открие и той точковата си сметка. Нарушението на Аврамов. Само 3 секунди. Така че едва ли ще имат отговор червените. 40-та точка за Fab 5. Добре започва и Иван Георгиев. Може би най-опитният в редиците на Fab 5. Не може би, а със сигурност 30 годишен, но 190 см. Пропусна втория. Добра борба обаче на Перепечаев. В крайна сметка коригираха съдите. По-малко от 3 секунди до края ще имат, може би, възможност за още една стрелба. Играчите в червено. Неточен пас обаче към предни позиции, към Виктор Аврамов. Поизбързаха с сигнала и сега Fab 5 ще има още една възможност да накаже тази грешка в червено. Милър, неточна стрелба и това беше всичко за първите 20 минути от двобоя между съставите на Fab 5 Буба и ЦСКА София. Столичната зала Триадица, 8-ми кръг на зона Запад, Българска баскетболна лига, пряко в ефира на Биоамби Спорт ТВ. След двете четвърти от началото на този сблъсък, 40 Fab 5, 29 ЦСКА София. След кратко прекъсване отново ще се върнем и за второто по време на този интересен сблъсък.